час. Може би си се зачудила защо си събрала цяла градина днеска и никой не е дошъл с някакъв подарък. Но ние дадо си... Признай си! Детка дойде с подарък. Всъщност всички се изблъсихме и си казахме, тя събра цяла градина и всички ние да се отгледаме. Така, ами... Там. Новия виждат. Това е подарък от много Член хора. сме зачитаващи към момента. Искам да се... Те си после някои неща. Ваучер за спад. За детски магазин. На глас. На глас. Не, наистина ли? Да. Защото вие не сте го чували ли? Това са предимно имена. Да, чакаме. Значи тук пише Мими, всички тези хора настояват да отидеш в Нью Йорк. Айде, ако не искаш. Добре, ще ви прочета име. Тятушката целия подарък. Някой да почне да чете. Дайте някой друг да чете. Браво! Давай, смело. Изкарай го. Ще да радостно. Така че, когато решиш да се чуеш с момичетък, за Другия месец. ще ти обясня, кога са удобните периоди, ти ще се чуеш с тях, кога искаш. Нещата с интервюто могат да бъдат организирани много бързо, защото колкото и да ми се искаше, не можа да го организирам без твое знание. За да дойдеш от другата седмица в София, трябва да дай всички данни, това се прави паспорт и ми праща по интернет. Не можах, разбира се, просто нямаше как. Така че, когато решиш, за много кратко време може да организираме интервюто и просто вече там нататък зависи от твоите желания да се Утре! Утре, ако така е. Не така само, да?